Пелестер промовираше Дучичи Таравски новите попали за две нови заимения. Ростер Насарян Захариевски, 27 годишен руски интернационалец Таравтасковски, който дойде от Вест Ермения, и 26 годишен сръбски интернационалец Деян Дучич, който дойде от вечният ривал или вечното дерби Пелестер и Комити. Пелестер и Вардар. Захан Тасревски 2019 има на своята Шимбафора. Има 2 настъпа, 3 гола, 0 асистенции, 0 жути, 0 ударни картона. 2019 Спансем Спол има 4 настъпа, 5 гола, 0 асистенции, 0 жути, 0 ударни картона. 2021 УФЦ Бол има 11 настъпа, 11 гола, 0 асистенции, 0 жути, 0 ударни картона. Според 2022 Уалим Орого има 3-4 настъпа, 6 гола, 0 асистенции, 1 жут картон, 0 ударни картона. 2022-2023 Камазан има 12 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 3 жути картона, 0 ударни картона. От 2023-2024 Вест Хем Армения 32 настъпа, 8 гола, 1 асистенция, 6 жути картона, 0 ударни картона. 2024-2025 Вест Хем Армения има 13 настъпа, 0 гола, 8 гола, 0 асистенции, 0 жути, 0 ударни картона. 2024 за Пелестин има 1 настъп, 0 гола, 0 асистенции, 0 жути, 0 ударни картона. В Куба на Русия има 2022-2023 има 2 настъпа, 1 гол, 0 асистенции, 0 жути, 0 ударни картона. 2022 от Лега Махтенс Лега Гратес безплатно в Енерспорте. 2024 безплатно в ФЦ Веспол Свободно Олимпия до Логоборон. 2022 от Олимпия до Гморон безплатно в Гамазон. 2023 от Гамазон безплатно. 2025 от Гамазон безплатно в Гем Армения в Пелестер. И 2019-2020 настъпа за Зарого. Има 1 настъп, 1 гол, 0 жути, 0 ударни картона. 2022-2023 за Работнички има 12 настъпа, 1 гол, 0 асистенции, 3 жута картона и 1 черни картон. 2023-2024 има 15 настъпа, 3 гола, 0 асистенции, 3 жута картона, 0 черни картона. 2024-2025 за Вардар има 14 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 2 жута картона и 1 черни картон. В сръбски куп 2020 има 1 настъп, 0 голове, 0 асистенции, 0 жути, 0 ударни картона. 2018 в Чешова лига има 4 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 1 жут картон, 0 черни картона. За Ревдазия има 2017 има 1 настъп, 0 гола, 0 асистенции, 0 жути, 0 ударни картона. Бродзард безплатно в Пролетер безплатно в Борец безплатно в Загоров безплатно в Борец безплатно в Радничи Смедерово Митровице 2022 Смедерово Митровице безплатно в Работнички. От 2023 Работнички безплатно в Мерен Мардиви. 2024 от Марен Мардиви безплатно в Вардар. 2025 от Вардар безплатно в вечният ривал Пелестер.